Ние сме тези, които сме оскубалите кокошки. Тези, които ни щавят и ни фърлят в хладилника. Това сме ние. А не сме виновниците за всичко. Българин е разумен и аз във всеки един българин виждам абсолютно нормален и разумен човек. Но не го виждам в политиците. Пунтамара, обличат костюмите. Какво се оказа? Че всички взимат 15-20 хиляди лева. Айде за да говорим честно. Депутатите ни колко взимат? Да не е това, което пише там, че са ми заплатите. Не е това. Значи всички взимат 15-20 хиляди лева заплати. Да. Абсолютно в държавна, в висшия ешелон на държавната власт, това са заплатите. А тук ни говорят за увеличение на пенсиите с 3%, 5%. Старите хора мизерстват и умират. А ние където ходим на работа, примерно моята заплата, стига си плата газа. И оттам нататък нямам право да живея. Моите деца нямат право да живеят. Ние сме работещи бедни. Извинявайте обаче това, кой го прави? Да. Някаква свръхсили ли извънземни?